Идете по групи. Ще ви запозная със следващото предложение за решение. Дайте. Господин председател, процедурата ми е по начина на водене. Днес на днешното заседание, както и преди малко, няколко пъти беше нарушен правилника. Включително и с преждеговорившия, който нямаше право да има отрицателен вот, при положение, че се е изказвал по дебата. Преди това, аз поисках прегласуване и понеже вие не гледате към тази страна на залата никога, не знам по каква причина, ми отказахте правото да поискам прегласуване. И съм го поискал, защото считам, че залата трябваше да покаже наново, а имаше хора, които не са гласували, особено представители на Атака, които се объркаха и гласуваха за ДПС. Гласуваха за представителя на ДПС. Исках да дам възможност на представителите на Атака да променят своя вот и да не подкрепят кандидата на ДПС. А вие ми отнехте това право, господин председател. Явно грешката е вярна. Благодаря ви.